Show me what you got, you a pow pow juggernaut. Take it up a notch, oh my god, wow. Take him out, let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you go. Grabo musica! Sostateli te la minionite! Don't be some myth, Christy! Това е чудовище! Това не е чудовище, а човек с подплънки на раменете. Само един суперзлодей си пада по толкова демодирано облекло. Балтазар Брат! Искам всички агенти на место престъплението! Агент Груси идва! Да! Ей, моля, как ти нарече? Груси! Съчетание от Гру и Луци! Груси! Охо! Харесва ми, но не много! Не, не ми харесва. Това лято представят... Измъква се! Така си мисли! Отви се! Да, но за какво? Здрасти, Гру! Я виж това! А, момичета! Танцов дуел! Дайде бе, дайде! Давай! Аз проклетника! Три! Не сме приключили! Happy birthday, dear Dan! Happy birthday to you! Кристи Юни в кината на 2D и 3D.